Има моменти в живота, когато всичко, в което си вярвала, се срива за секунди. Не от земетресение, не от буря, а от думи, казани на тих глас зад тънка стена. Аз съм Елица. На 68 години смятах, че вече знам цената на жертвата. Грешах. Но грешах и за нещо друго. Не знаех колко силна мога да бъда, когато истината най-накрая му освободи. Добре дошли! Абонирайте се за канала и не пропускайте нито една история. А сега затворете очи и нека започнем. Тази сутрин не беше като другите. Станах по навик в 6:30, преди слънцето да е изгряло напълно над покривите на София. Сложих кафето да ври на котлона и застанах до прозореца. Октомври беше навлязал тихо в града, боядисвайки листата на липите по улицата в цветове на мед и ръжда. Обичам октомври. Винаги съм го обичала. Има нещо в балканската есен, което те кара да усетиш, че животът, въпреки всичко, продължава. Облякох се бавно. Тъмносиня рокля с дълги ръкави, каквато носят жените на моята възраст, когато имат среща, която смятат за важна. Сложих документите в кожената чанта, която Методи ми беше подарил на нашата 20-та годишнина. Чантата беше изтъркана на ъглите, но не можех да се разделя с нея. Методи си замина преди 7 години. Понякога го търся с очи и стаята. Нотариятът се намираше в центъра, недалеч от площад Славейков. Взех тролея до спирка Графа, после вървях пеша по булевард Витоша. Сутрешният въздух беше хладен и чист, с онзи лек мирис на кестени, изпечени на скара, който ме разтопява всеки път. На ъгъла имаше стар дядо, продаващ горещи кестени в хартиени фунийки. Купих си един пакет. Той ми кимна с глава и рече тихо: "Добра сте вие, госпожо." Не знам защо, но думите му ме разтопиха. Продължих напред. Кантората на нотариус Симеонов беше на 3-ти етаж на сграда с широки дъбови врати и мозайка на пода от миналия век. Чакалнята миришеше на стар паркет и кафе. Седях на стол с кадифената пицерия и чаках да ме повикат, гледайки как слънчевото петно по стената се мести бавно. Имах чувството, че сърцето ми тупа по-бързо от обичайното, без да знам защо. Само знаех, че повикването от нотариуса беше свързано с брат ми Борислав. И само това беше достатъчно, за да ме накара да седя неспокойно. Борислав беше с 4 години по-голям от мен и цял живот живе в Родопите, в старата каменна къща, която баща ни беше строил с ръцете си. Борислав никога не се ожени. Казваше, че планините му стигат за дружество. Бяхме близки в детството, но животът ни раздели. Аз дойдох в София заради Методи, той остана горе. Последните години го виждах рядко. Миналата пролет получих новина, която ме спря насред кухнята. Борислав си беше отишъл тихо, в съня си, без болки, без страдание. Заминаването му дойде едно тихо утро и го отнесе. Плаках 3 дни. Не защото не очаквах, а защото с него замина последният човек, пред когото не ми се налагаше да се преструвам. Нотариусът излезе от кабинета, пожа ми ръка и ме покани вътре. Беше мъж на 50 години, с очила и спокойно, внимателно лице. Разговаряхме учтиво. Той обясни методично. Борислав бил оставил саморъчно завещание, надлежно регистрирано, без никакви спорни клаузи. Единствена наследница, аз, Елица Маринова, родена сестра. Попитах дали мога да прочета цифрите отново, само за да се уверя, че не съм сбъркала. Имот в Родопите, 2000 декара планинска земя с гори, ливади и изворна вода. Стара каменна къща, запазена, с двор и стопански постройки. И банкова сметка, 1 милион и 500 хиляди лева. Седях неподвижно. Нотариусът продължи да говори, но гласът му стигаше до мен като отдалечина. Цял живот бях живяла скромно. Пенсията ми беше достатъчна за наем, ток и храна. Калоян и Невена живееха с мен в апартамента, уж временно, докато наредят нещата, но това временно траеше вече 5 години. Нямах спестявания. Нямах имот. Нямах нищо от онова, което хората слагат след думата сигурност. А сега имах всичко това. Подписах документите с ръка, която едва се сдържаше. Нотариусът ми даде запечатан плик с оригиналите и рече с топла усмивка: "Поздравления, госпожо Маринова. Вашият брат е знаел какво прави." Излязох на улицата и за миг просто стоях. Хората минаваха покрай мен, трамваят звъни в далечината, листата се въртяха в лекия вятър. А аз сторях насред тротуара, стискайки плика в 2 ръце, и за първи път от много, много години ми се плачеше от радост. Прибирах се пеша,
макар пътят да беше дълъг. Исках да усетя земята под краката си. Исках да слушам града, да го помириша, да го запомня такъв. Минах по край женски пазари, спрях да кукя праз и ябълки от жена салена престилка и лувки, набръчкани ръце. Когато и кратко рекох, че е хубав ден, тя се засмя широко. Всеки ден е хубав, госпожо, стига да сме живи и здрави. Кимнах. Беше права. Докато вървях, мислех за Калоян. За Невена. Представях си лицата им, когато чуят. Може би Невена ще заплаче. Може би Калоян ще ме прегърне, така, както не ме е прегръщал от години. Може би ще седнем заедно около масата, ще пием чай с лимон и най-накрая ще говорим истински. Исках да повярвам в това. Исках толкова много да бъде точно така. Апартаментът ни беше в квартал Лозенец, в блок от края на 80-те. Фасадата беше обновена преди 2 години, но асансьорът все още скриптеше. Влязох в двора и се изкачих по стълбите пеша, защото обичам движението. Намирах се на 2-ия етаж, когато чух гласовете. Прозорецът на хола беше открит. Октомврийският въздух навлизаше вътре, а гласовете излизаха навън, ясни, неприкрити, сякаш двамата не се изсещаха, че свет съществуваше извън собствения им разговор. Спрях. Първо чух Невена. Тонът и кратко беше познат, онзи полушепот, с който говори, когато е раздразнена, но иска да звучи контролирана. Калояне, питам те сериозно. До кога ще продължава това? Ходи по цял ден и София, сяда до нас всяка вечер и ние сме длъжни да търпим. Не е наша отговорност. Чаках. Исках Калоян да отговори нещо, което да не трябва да чувам. Исках да се окаже, че съм разбрала погрешно. Знам, Невена. Знам. Гласът му беше уморен, равен, почти скучен. Но какво да правим? Хората ще говорят. Хората. Невена повиши тон съвсем леко. Ти цял живот живееш за хората. Аз живея с жена, която запълва всяко кътче с присъствието си и изисква внимание постоянно. Повече не мога. Тя е моя майка. Да. И ако искаш да останем заедно, ти и аз трябва да вземем решение. Сложи я в дом. Или наеми нещо за нея. Тя има пенсия. Ще се оправи. Замръзнах. Не от студ. От нещо много по-дълбоко от студ дом. Как го произнасяше тя, тази дума? Така, като цифра счетоводна таблица. Без трепет. Без срам. Без нито едно мигване. Калоян замълча дълго. После рече тихо, ако тя има пари, може да си наеме нещо. Ние сме млади. Имаме живот напред. Именно. Невена говореше по-тихо сега, с онова задоволство в гласа, което познавах твърде добре. И не я жалей. Тя е упорита жена. Ще се оправи. А ние ще можем да живеем, накрая. Стоях на стълбата. Документите в чантата ми тежаха по различен начин сега. Плъзнах длан по парапета и усетих студения метал. Реалния, твърд, неподвижен метал. Това беше истинско. И онова, което чух, също беше истинско. Цял живот бях работила. Шивачка 22 години. После касиерка в магазин. После домакиня на пълен работен ден, когато Методи се разболя и трябваше някой да се грижи. Родих Калоян и го гледах сама в уния трудни години. Дадох им стаята с по-голямото прозорче, когато Невена се нанесе. Варях, перях, чистях, купувах с пенсията си, плащах сметки, когато те закъсняваха с парите, без да искам благодарност, защото така беше правилно. Така ми бяха учили. Така аз учех. И сега сторях на стълбата на собствения си дом и чувах как ме поставят в категория проблем за решаване. Нещо в мен се случи тогава. Не избухване. Не сълзи. Нещо много по-тихо и много по-трайно. Като когато дълго озряло решение най-накрая пада на място с кристален звук. Свалих ръката от парапета. Изправих гърба. Погледнах плика в чантата. 1 500 000 лева. 2000 декара земя. Каменна къща в Родопите. И усетих нещо много странно. Усетих, че съм свободна. Влязох в апартамента тихо. Невена стоеше до кухнята с телефон в ръка. Калоян седеше на дивана. Двамата вдигнаха поглед едновременно. Мамо, ела. Калоян се усмихна. Усмивката беше бърза, механична, онзи тип усмивка, с която хората прикриват неудобство. Как мина? Погледнах го. После погледнах Невена. Тя ме гледаше с онова любезно,
изкуствено изражение, което носеше като маска в мое присъствие, гладко, предвидимо, студено. Мина добре, рекох спокойно. Много добре. И се отправих към стаята си. Затворих вратата за себе си. Седнах на леглото. Извадих плика на нотариуса и го наредих на нощното шкафче. После взех листчето хартия от чекмеджето и писалката на Методи, все още пишеше добре, и започнах да записвам. Не пресмятах на висок глас. Не плаках. Просто записвах ред по ред, тихо и ясно, всичко, което трябваше да направя. Имах всичко. И вече знаех на кого принадлежи то. На мен. Само на мен. Тая нощ не заспах веднага. Лежах в тъмното и слушах апартамента. От хола се чуваше приглушеният звук на телевизора, Невена гледаше някакво предаване, едно от онези, дето жени говорят бързо и се смеят на неща, които не са смешни. Калоян влизаше и излизаше от кухнята. Вратата на хладилника се отвори и затвори 2 пъти. После тишина. Мислех за Борислав. Мислех как последния път, когато го видях наживо, беше преди 3 години на Великден. Дойде в София с малка торба, в която носеше сирене от овце, мед от планинските пчели и буркан с боровинков конфитюр. Седяхме на масата и пихме кафе, а той ми разказваше за земята, как извирало на 3 места, как имало бук на 200 години в горния край на имота, как старата кухня все още миришела на димените стени от времето на баща ни. Елице, рече ми тогава, ела ме посети. Веднъж поне. Докато мога да ти покажа всичко. Не отидох. Имаше едно и друго. Калоян имаше нужда от нещо. Невена имаше нужда от нещо друго. Апартаментът искаше внимание. Пенсията не стигаше и трябваше да се наглеждам. Ще дойда следващото лято, Боре, обещах. Следващото лято не дойде за нас двамата. Сега лежах в леглото и го питах на ум дали ми сърдит. Реших, че не е, Борислав никога не беше човек за сърдене. Беше човек за търпение, за тиходействие, за решения, взети без шум. Като завещанието. Написано с ръка, депозирано при нотариус, без да каже дума. Просто го беше направил. Точно като мен тази вечер. Сутринта станах рано. 6 без четвърт. Апартаментът спеше. Приготвих кафе и седнах на кухненската маса с листчето от предната вечер. Разгледах написаното. Редовете бяха ясни и наредени, стъпки, не мечти. Имах нужда от 3 неща: адвокат за прехвърлянето на имота, строителна фирма или местни майстори за родопите и, последното и най-трудното, информация за продажбата на апартамента. Апартаментът беше на мое име. Методи го беше записал така преди много години, с онова практично предвиждане, което имаше за всичко. Никога не знаеш, беше рекъл. Аз бях кимнала, без да мисля много. Сега бях благодарна. Изпих кафето и извадих телефона. Потърсих в интернет нотариуси и адвокати в Лозенец, пишеха добри отзиви за един адвокат на улица Фредерик Жолиотюри, специализирал в имотно право. Запазих номера. После потърсих строителни фирми в Родопите. Намерих форум с препоръки, хора от Пловдивска и Смоленска област, местни майстори с опит в каменна зидария. Едно им се повтаряше: господин Стефан Вачев от Девин, с телефон и кратко описание, местен майстор, реставрация на стари родопски къщи, работи честно. Запазих и него. Беше 7:15. Чух врата. После стъпки. Невена влезе в кухнята с разрушена коса и полузатворени очи. Погледна ме, после погледна кафемашината. Добро утро, рекох. Добро. Изговори го кратко, без поглед към мен. Седнах и продължих да гледам телефона. Тя сипа кафе, взе чашата и излезе. Не пит дали съм закусила. Не попита как съм се почувствала след вчерашното нотариално посещение. Нямаше нищо неочаквано в поведението й кратко. Точно за това беше толкова ясно. Малко по-късно дойде и Калоян. Той е моят син и го познавам отпреди да се е родил, познавам как влиза в стая, когато е неспокоен. Влиза с малко пошумни стъпки, сякаш иска да заеме повече пространство. Така влезе и сега. Мамо, ама не ни каза нищо вчера. Опита се да звучи небрежно. Какво е ставало с нотариуса? Вдигнах поглед от телефона. Нищо спешно. Документи за наследство от Борислав. Очите му леко се стесниха. Наследство? Тоест имот и малко пари. Ще трябва да наредя нещата. Затворих телефона и станах.
Ще закусвам ли? Вие искате ли нещо? Той ме гледаше секунда по-дълго от нормалното. Сетне рече, само кафе. Но, мамо, за какви пари говориш? Нещо сериозно ли е? Стига за сега, рекох и отворих хладилника. Не го лъжех, просто не му казвах. Разликата е важна. Тая сутрин нямах нужда от разговор. Нямах нужда от въпросите му, от любезното му лице, от Невена, застанала зад него с чашата в ръка и сметащ на ум. Имах нужда от тишина, от ред и от ясна следваща стъпка. В 10 позваних на адвоката. Секретарката ми даде час за следобед, в 3. Рекох благодаря и затворих. После написах съобщение на Стефан Вачев от Девин. Добър ден. Казвам се Елица Маринова. Имам каменна къща в Родопите, наследена от брат ми. Търся майстори за ремонт и възстановяване. Може ли да се свържем? Изпратих и изчаках. Отговорът дойде за по-малко от 20 минути. Добър ден, госпожо Маринова. Разбира се. Кажете района и ще оговорим оглед. Усмихнах се за себе си. Излязох около обяд. Трябваше ми въздух и трябваше ми разходка. Обувки с нисък ток, шал в цвят на горска зеленина и чантата на Методи с документите вътре. Тръгнах надолу по Лозенец към докторска градина. Парковете на София са нещото, за което обичам този град. Дори в октомври, с голите вече дървета и влажния чакъл под краката, има нещо утешително в тях. Нещо, което казва, тук хората са дохождали да мислят от много отдавна. Седнах на пейка до фонтана. Извадих малкото тефтерче, което нося винаги в чантата, и написах нещо, което исках да запомня. Не съм ядосана. Съм ясна. Прочетох го 2 пъти. После го затворих. Адвокатът се казваше Виктор Тодоров, мъж на около 45, с внимателни очи и делови, но не бутан тон. Приеме в малък кабинет с много рафтове и гледка към двор с орех. Обясни ми нещата методично. Прехвърлянето на наследения имот беше вече факт, нотариалният акт беше достатъчен. Оставаше регистрацията в агенцията по вписванията, което можеше да стане до края на седмицата. Банковата сметка вече беше активирана на мое име. После попита дали имам други имотни въпроси. Рекох му да. Искам да продам апартамента, в който живея. Той е на мое име. Имам ли право да го продам без съгласие на другите обитатели? Той не се изненада. Само кимна. Ако имотът е единствено ваш, вие имате пълното право да го продадете без нечие съгласие. Другите обитатели, дори да са роднини, нямат юридическо право на вето. Трябва единствено да бъдат уведомени с разумен срок. Какъв е разумният срок? Зависи от договора, ако има наем. Ако живеят безвъзмездно, законовият минимум е едномесечно предизвестие. Записах. После попитах за извъдебното уведомление, официален документ, с който информирах Калоян и Невена, че апартаментът ще бъде продаден и те трябва да освободят имота. Виктор ме погледна спокойно. Мога да го изготвя. Кога искате да е готово? До петък, рекох. Той кимна отново и записа. После рече, госпожо Маринова, само да знаете, такива решения са изцяло ваше право. Но рядко са лесни. Уверени ли сте? Погледнах го. Уверена. Той не продължи с въпроси. Просто напи задачата в тефтерчето си и ме придружи до вратата. Излязох на улицата в 4:30. Слънцето вече слизаше зад сградите и хвърляше дълги оранжеви сенки по тротуара. Стоях минута пред входа и поемах въздух. После позваних на Стефан Вачев. Разговорът беше кратък и конкретен. Обясних му, каменна родопска къща, около 100 квадрата, незаселена от поне 3-4 години, двори стопански постройки, нуждаеше се от преглед на покрива, но в дограма, ремонт на кухнята и банята, почистване на двора. Попита за селото. Рекох му. Той познаваше района и дори беше работил на 2 съседни къщи преди години. Мога да дойда в събота за оглед, ако ви устройва, рече. Устройва ме, отговорих. Прибрах се вкъщи в 5. Калоян и Невена бяха в хола. На масата имаше остатъци от следобедна закуска. По телевизора вървеше новини. Минах покрай тях с добър вечер и влязох в стаята си. Чух Невена да пита Калоян нещо на тих глас. Думата наследство стигна до мен като отлумъче. Не се обърнах. Вечерята приготвих аз, боб чорба с червен лук и чушки, с хляб от наблизо. Сложих 3 чини на масата и извиках. Дойдоха и двамата. Невена каза, че мирише хубаво. Казах и кратко благодаря.
Калоян яде мълчаливо, поглеждайки ме от време на време с онзи поглед, в който се смесват любопитство и нещо по-прилично на безпокойство. В средата на вечерята той реши да попита директно. Мамо, по-сериозно, какво е оставил Борислав? Поставих лъжицата. Погледнах го. Оставил ми е имот в Родопите и пари в банката. Невена вдигна очи от чинията. Много ли пари? Усмихнах се леко. Достатъчно. Тишина. После Невена рече с внимателен, почти мек тон. Това е чудесно, майко. Значи ще можеш да се оправиш по-добре. Да, рекох. Ще мога. Калоян добави набързо. Ако имаш нужда от съвет как да управляваш парите, аз познавам хора. Финансови консултанти, дето са надежни. Погледнах го. В очите му имаше нещо, което не беше загриженост. Беше изчисляване. Благодаря, Калояне. Ще се справя. Довечерях. Измих чинията си. Пожелах им лека нощ и се прибрах в стаята. Легнах и загасих светлината. За разлика от предната нощ, тая вечер заспах бързо. Беше лесно. Защото вече знаех какво ще правя. И защото за първи път от много дълго време не ми трябваше нечие разрешение. Петък дойде тихо. Събудих се в 6, преди будилника. Светлината през завесите беше онази бледа, сребриста октомврийска светлина, която не гре, а само осветява, достатъчно, за да видиш нещата такива, каквито са. Лежах малко и слушах. Отвън минаваше трамвай. Отгоре, стъпки на съседа, всяка сутрин в един и същи час. Апартаментът спеше. Станах, облякох се и приготвих кафе. Пих го на кухненската маса с тефтерчето пред мен. Бях написала всичко в редове. Днес трябваше да взема документите от Виктор Тодоров. Официалното уведомление за продажбата на апартамента беше готово, той ми беше изпратил съобщение предишния ден. Утре имах оглед в Родопите с майстор Вачев. В понеделник трябваше да отида до банката. Всичко вървеше. Спокойно, ясно, поред. В 8:30 влезе Невена. Беше в хубаво настроение, или поне така изглеждаше. Прибра косата си, взе кафе и застана до прозореца. Днес е хубаво, рече, гледайки навън. После ме погледна с онзи внимателен поглед, с който ме гледаше, когато искаше нещо. Майко, мислех, може би в събота можем да излезем заедно, ти и аз. Има нов магазин на Витоша. Казват, че е много хубав. Погледнах я, Невена не ме беше канила никъде от години. В събота имам ангажимент, рекох спокойно. Отивам в Родопите. В Родопите? Изненадата и кратко беше истинска. Сама ли? Да. За огледа на къщата. Тя замълча. После рече предпазливо, може ли и ние да дойдем? Калоян би се радвал да види имота. Усмихнах се леко. Не е необходимо. Ще разправям после. Не беше грубо. Беше просто истина. Калоян слезе около 9. Беше в почивен ден, работеше в строителна фирма като проектант и петъците му бяха свободни. Влезе в кухнята с разрушена коса и намери и двете ни там. Нещо в изражението на Невена го предупреди, защото веднага стана повнимателен. Какво има? Попита. Майко отива утре сама в Родопите, рече Невена. Тонът и кратко беше неутрален, но думата сама носеше нещо. Калоян ме погледна. Мамо, сериозно ли? Сама ли ще пътуваш? Планинските пътища в октомври са хлъзгави. Ще взема автобуса до Девин, рекох. После местният майстор ще ме заведе до имота. Майстор. Повтори думата, сякаш опипваше. Не ел си вече майстор? Не ела, поправих го тихо. Той седна. Взе чашата. Гледаше масата. Мамо, искам да поговорим. Сериозно. За наследството. Аз и Невена мислехме, и ами, ако имотът е голям, може би трябва да се консултираме семейно. Такива неща се управляват по-добре заедно. Поставих чашата с кафе на масата. Кои сме заедно? Той ме погледна. Ами, семейството. Изчаках секунда. После рекох спокойно, Калояне, имотът е на мое име. Парите са в моя сметка. Решенията са мои. Станах. Тръгвам до адвоката. Ще се прибера след обед. Оставих ги в кухнята. Взех чантата, шала и слязох по стълбите. Навън беше прохладно и сухо. Вървях бавно към спирката, усещайки как напрежението от апартамента остава зад мен с всяка крачка. Харесва ми това в ходенето пеша,
дава ти разстояние. Не само физическо. Виктор Тодоров ме прие в 10. Документите бяха готови, 3 екземпляра, нотариално заверени. Уведомлението беше ясно и официално. Апартаментът на адрес Лозенец, собственост на Елица Маринова, ще бъде изставен за продажба. Обитателите Калоян Маринов и Невена Маринова се уведомяват и имат срок от 30 дни да освободят имота. Виктор ми обясни, можех да го връча лично, чрез нотариус или чрез куриер с обратна разписка. Рекох му да изпрати чрез нотариус, за всеки случай. В понеделник може да е готово, рече той. Добре. После ме попита за нотата, дали искам нещо допълнително да се включи. Рекох не. Краткото беше достатъчно. Нямах нужда от обяснения. Когато действието говори, думите само му пречат. Разходих се след това из центъра. Спрях в малко книжарниче на граф Игнатиев и прегледах книги. Намерих стара карта на Родопите, ламинирана, с подробна легенда. Купиха. После намерих тефтерче с твърди корици в цвят на маслина и го взех и него. Платих без да се замислям, нещо, което рядко правех преди. Седнах в малко кафене на ъгъла. Поръчах баница и кафе. Разгънах картата на масата и намерих района на Борислав, малко село Смолянско, между два рида. Показан беше гор, поток, чернокожа горска пътека. Гледах го дълго. Мислех какво значи да притежаваш нещо такова. Не в смисъл на документи и нотариални актове, а в смисъл на принадлежност, усещане, че имаш място, където земята знае как се казваш. Борислав е знаел. Той цял живот е имал такова място. Сега и аз. Прибрах се в 4. Апартаментът беше тих. Невена излизаше, видях в коридора с чанта, избягваше погледа ми. Калоян беше в работната стая с вратата затворена. Влязох в стаята си и наредих нещата от чантата. Картата, тефтерчето, документите. Погледнах ги и за пръв път усетих нещо, което можех да нарека само с тази дума – готовност. Не гняв, не тъга, просто готовност. Вечеряхме 3, аз приготвих пилешка супа. Калоян беше почти мълчалив. Невена говореше повече от обичайното, опитваше се да запълни тишината с незначителни неща, за съседката от 3, за времето, за някакъв сериал. Аз отговарях с по 1-2 изречения. Не бях студена. Просто бях пестелива. В края на вечерята Калоян рече: мамо, утре, когато се върнеш от Родопите, нека поговорим истински. Искам да разбера как мислиш за бъдещето. Погледнах го. Дъщерята в мен чуваше, искам да разбера как да бъда включен. Майката чуваше нещо посложно. Но Елица, жената на 68, която стоеше тази вечер пред масата с изядена супа и документи стаята, тя чуваше просто: сега те е грижа. Сега, когато вече знаеш. Ще поговорим, рекох. И нямах предвид утре. В събота станах в 6. И с апартамента беше тъмно и тихо. Взех малката чанта за пътуване, която бях наредила предния ден, смяна дрехи, козметика, картата, тефтерчето, документите за имота. Облякох удобни дрехи, тъмносини панталони, дебел вълнен полувер и якето с подплата. Обувки за ходене, купени преди 3 години и почти неносени. Сложих чайника. Изпих чашата права до прозореца. Навън се разсъмваше. Небето над Лозенец беше в нюанси на тъмносиньо и розово, с тесен оранжев ред над покривите. Птица нещо чурулика от парка. Трамваят не беше тръгнал още. Светлините по прозорците на съседите бяха единични и жълти. Оставих бележка на масата, не за Калоян и Невена. За себе си. Написах Родопи. Оглед. Събота. Сгънах я и я оставих до чайника. Знам, звучи странно, да оставяш бележка за себе си. Но ми се стори правилно. Като потвърждение. Взех чантата и излязох. Автобусната гара Юг беше оживена дори в 7 и нещо сутринта. Хора с раници, жени с торби, стари мъже с вестник, всякакви хора, всякакви посоки. Купих билет до Девин и се настаних на място до прозореца. Автобусът тръгна в 8. Извън София пейзажът се промени бързо. Панелите и магистралата отстъпиха място на хълмове, на орани ниви, на малки села с черквички и кривовати улички. После дойдоха горите, буковите гори на Родопите, с листа в цвят на мед и тъмночервено. Погледнах ги и усетих нещо в гърдите. Не знам как да го опиша. Може би просто разпознаване.
Стефан Вачев ме чакаше на автобусната спирка в Девин. Беше мъж на 50-тина, набит, с набръчкани от слънцето ръце и спокоен поглед. Ръкухнахме се. Беше кратко и делово, хора, свикнали да се оценяват не по думи, а по работа. Готова ли сте? Попита. Готова. Качихме се в неговия стар джип и тръгнахме нагоре по горски асфалт, после по черен път. Мълчахме почти цялото пътуване. Понякога той сочеше нещо, тук имаше голям пожар преди години, вижте как гората се върнала, там горе изворът, откъдето идва водата за 3 села. Слушах и гледах. Около половин час по-късно се появи къщата. Стояла насред полянка, заобиколена от буки и елхи. Каменна, с 2 ката, с покрив от тъмни плочи и широка веранда отпред. Прозорците бяха с дървени капаци, затворени. Тревата в двора беше висока, но не грозна, като земя, която е почивала, а не като изоставена земя. Слязох от колата и застанах. Усетих мириса веднага, смола, влага, дъб и нещо друго, което нямаше точна дума, но беше познато. Беше мирис, който помнех от детството, от лятата при дядо ни, от онези сутрини, когато ставахме преди всички и вървяхме до кладенеца с кофа. Хубава е, рекох. Стефан кимна. Строена здраво. Такива правят сега, но не излиза. Камъкът е местен варовик, трае 100 години. Ходихме заедно из двора и вътре. Стефан разглеждаше покрива, стените, дограмата. Говореше бавно и точно, какво трябва, какво може да чака, кое е спешно. Записвах в новото тефтерче с маслинено-зелените корици. Кухнята се нуждаеше от нова инсталация. Банята беше запазена, но трябваше нови плочки. Покривът имаше едно малко място, откъдето влизаше вода. Не е страшно, правим го за 2 дни. Дограмата на долния етаж можеше да се смени с нова дървена, по стария образец. Застанахме на верандата. Гледката беше към долината, хълмове, гори, малка нива, далечен синкав рит. Небето беше чисто с редки облаци. Колко ще отнеме всичко? Попитах. Стефан се почеса по врата. Ако почнем след 2 седмици, покривът, дограмата и кухнята са готови до средата на ноември. Банята и двора, до Коледа, ако времето държи. Ако почнем следващата седмица, той ме погледна. Тогава за Коледа всичко е наред. Договорихме се, рекох. Протегна ми ръка. Стиснах я. После той отвори задната врата на джипа и извади термос. Кафе? Попита. С удоволствие. Седяхме на каменните стъпала на верандата и пихме кафе. Слънцето беше наполовина зад рида и хвърляше дълго, топло петно върху двора. Стефан разправи нещо за брат ми, беше го срещал 1-2 пъти на пазара в Девин. Тих човек, рече. Но добър. Хората тук го уважаваха. Погледнах двора. Знам, рекох. В 5 следобед бях в Девин. Наех стая в малка семейна квартирка до центъра, почистено, уютно, с мирисна лавандула от Сашена перваза. Легнах малко, преди да вечерям. Телефонът ми мигаше с 3 съобщения от Калоян и 1 от Невена. Не отворих. Тази вечер принадлежеше само на мен. Легнах и гледах тавана. Мислех за къщата горе. За верандата. За мириса на смола. За кафето Стефан на стъпалата. За първи път от много дълго, може би от много повече от последните 5 години, се почувствах у дома. И сега, с тихия октомврийски Девин зад прозореца, осъзнах нещо просто и тежко едновременно. У дома не е там, където те търкят. У дома е там, където се усещаш цяла. Аз намерих моето. Неделя сутринта се върнах в София с автобуса от 10. Пътуването беше тихо. Седях на същото място до прозореца и гледах как родопите се отдалечават зад мен. Гори, хълмове, синкави ридове, после по-ниски могили, после равнина. Носех в себе си нещо оттам. Не го виждах, но го усещах. Като когато хапнеш нещо хубаво и вкусът остава. В чантата имах тефтерчето с всичко записано. Стефан Вачев щеше да почне в сряда. Договорихме се по телефона преди да тръгна, той щеше да докара 2 помощника и да се захванат с покрива и дограмата. Аз щях да преведа аванса в понеделник от банката. Всичко беше ясно и наредено. В Лозенец пристигнах малко след 12. Изкачих стълбите бавно. На 3-то стъпало отгоре спрях за миг и слушах. Нищо. Тишина зад вратата. Отворих с ключа си и влязох. Невена стоеше в коридора,
сякаш ме беше чакала. Беше облечена, сресана, с онова внимателно изражение, с което хората влизат в разговори, предварително наумени. Върна се, рече. Върнах се, потвърдих и мина покрай нея към стаята. Мамо! Гласът на Калоян дойде от хола. Влязох там. Той седеше на дивана с ръце на коленете, поза, която познавах от детството му, когато беше направил нещо и чакаше да го разберат. Искаме да поговорим. Поставих чантата на футюйла. Свалих якето. Добре. Седни, моля те. Седнах на стола срещу дивана. Невена дойде и застана до Калоян. Гледаха ме двамата, той с нещо, което искаше да изглежда загриженост, тя с онова прецизно изражение, зад което никога не можеше да се разчете истината. Калоян заговори пръв. Мамо, не сме постъпвали добре с теб. Знам го. Невена и аз говорихме тези дни и осъзнахме, че сме те пренебрегвали. Не е редно. Ти си направила много за нас и ние не сме го ценили достатъчно. Изчаках. Невена добави, гласът и кратко беше помек от обичайното. Правилно е Калоян да го каже. Исках и аз да се извиня. Знам, че понякога съм студена. Не е лично към теб. Просто животът е труден и аз понякога не намирам думите. Мълчах. Те двамата се погледнаха за миг. После Калоян продължи, исках да те попитам и за наследството. Не защото имам претенции, не е моя работа. А защото ти си моя майка и искам да съм сигурен, че ще бъдеш добре. Ако имаш нужда от помощ, от съвет, от каквото и да е, ние сме тук. Гледах го. Гледах и Невена. Не ги гледах с гняв. Гледах ги с онова спокойствие, което идва, когато вече знаеш цялата история и просто чакаш да приключи. Кога разбра за наследството? Попитах Калоян тихо. Той не разбра веднага. Когато ни каза в четвъртък. Не, рекох. Кога разбра колко е? Пауза. Невена наведе леко очи. Аз не зная точно колко е, рече Калоян. Но се интересуваш. Не беше въпрос. Той отвори уста. После я затвори. Станах. Благодаря ви за разговора. Ще си почина малко. Мамо, чакай. Гласът му беше по-висок. Нека не го оставяме така. Искам да разберем нещата. Обърнах се. Кои нещата, Калояне? Нас. Семейството. Как ще бъдем? Погледнах го дълго. После рекох тихо, ще бъдем добре. Всеки по-своему. И влязох в стаята. Следобедът мина тихо. Аз не излязох. Те не влизаха. Лежах в леглото и четох старо списание, намерено в чекмеджето, с рецепти и градинарски съвети. Нещо ми каза, че ще ми трябва скоро градинарски знания. Предишния ден Стефан беше показал парцел до къщата, равен, с добра пръст. Хубаво за зеленчуци, беше рекъл. Вашият брат беше садил домати тук преди. Домати. Ще посадя домати. В понеделник станах рано и отидох до банката преди да се е разсъмнало напълно. Банковият служител беше млад, любезен и ефективен. Прегледахме сметката заедно, числото на екрана беше реално, не от сън. Наредих превода на аванса към Стефан. После попитах за инвестиционни депозити. Той обясни. Записах. Имах достатъчно за живот, достатъчно за ремонта, достатъчно за каквото реша след това. От банката отидох до Виктор Тодоров. Документите са изпратени, рече той. Нотариусът ще ги връчи лично днес или утре. Благодаря. Госпожо Маринова. Той се поколеба. Имотните агенти, с които работим, ако решите да обявите апартамента, мога да препоръчам Надежден. Ще се обадя до края на седмицата, рекох. Вторник беше денят. Знаех го от сутринта, усещах го в начина, по който апартаментът мълчеше. Твърде тихо. Онова напрежение, което се трупа зад затворени врати и чака. Калоян и Невена бяха вкъщи. Той работеше от вкъщи онзи ден. Тя беше взела почивен ден, което само по себе си беше необичайно. Закусихме тримата почти без думи. Около 11 позваниха на вратата. Отидох да отворя. Нотариусът беше мъж на средна възраст с кофарче и изражение на човек, свикнал да носи новини от всякакво естество. Поздрави ме учтиво, поиска лична карта. Проверих документите. После попита, лица Калоян Маринов и Невена Маринова, тук ли са? Тук. Калоян беше чул гласове и беше излязъл от стаята. Застана в коридора с телефон в ръка,
гледайки нотариуса с въпросително изражение. Невена се появи зад него. Добър ден, рече нотариусът спокойно. Имам официално уведомление, адресирано до вас, от собственика на имота, госпожа Елица Маринова. Ще подпишете ли за получаването? Калоян погледна мен. После погледна нотариуса. Взе плика. Нотариусът получи подписите и излезе. Затворих вратата. Тишина. Калоян държеше плика в ръката си. Невена стоеше до него и се взираше в него, сякаш очакваше да разбере съдържанието само от вида му. После Калоян го отвори. Разгъна листа. Четеше. Видях момента, в който достигна до важното, очите му спряха, после се върнаха нагоре по текста, после отново надолу. Мамо! Гласът му беше тих. Какво е това? Уведомление за продажба на апартамента. Ти продаваш апартамента. Не беше въпрос. Беше повторение на думи, за да влязат. Да. Невена взе листа от ръцете му. Четеше бързо. Виждах как изражението й кратко се мени, от изненада към нещо по-остро. 30 дни. Погледна ме. Даваш ни 30 дни да се изнесем? Законовият минимум е 30 дни, рекох. Законовият. Тя повтори думата с тон, в който имаше и невярване, и нещо като покруса. Ти говориш за закон с нас. С твоя син. Говоря с хора, за чийто разговор минала сряда не бях поканена, рекох спокойно. И въпреки това го чух. Тишина. Невена отстъпи крачка. Калоян ме гледаше неподвижно. Чула си ни. Изговори го бавно. На стълбата. Прозорецът беше отворен. Дълга тишина. После нещо се разпадна в лицето на Калоян, не бурно, не с думи, а тихо, като когато нещо, поддържано дълго с усилие, просто се изтощава. Мамо! Гласът му беше различен сега. По-нисък, по-истински. Аз не е трябвало да казвам онова. Знам. Каза се в лош момент, в уморен момент, но не е оправдание и го знам. Много ми е тежко от мисълта, че си го чула. Не отговорих. Чаках. Моля те, продължи той. Не взимай такова решение така бързо. Ние можем да поправим нещата. Давай ми възможност. Погледнах го. Беше моят син. Видях в него момчето от някога, с надраскани колене и широка усмивка. Видях и мъжа, стоящ пред мен сега, с лист хартия в ръка и думи, казани за тънка стена. И двамата бяха истински. Това беше най-трудното. Калояне, рекох тихо, ти не казваш тези думи, защото разбра нещо. Казваш ги, защото чу числата при нотариуса. Той искаше да протестира. Видях го, уста отворена, после затворена. Преди нотариуса, продължих, живяхте тук 5 години. Нито веднъж не ме попитахте дали ми е добре. Не за пари, не за наследство. Просто, дали ми е добре. Дали спя. Дали нещо ме боли. Дали съм самотна. Невена беше обърнала очи към пода. Не изисквам покаяние, рекох. Изисквам честност. И бях честна с вас. Апартаментът ще бъде продаден. Имате 30 дни. Влязох в стаята. Зад гърба ми чух Невена да казва нещо тихо, не разбрах думите. После чух как Калоян и кратко отговаря. Гласовете бяха ниски, приглушени, като гласове на хора, осъзнали, че шумът вече не помага. Седнах на ръба на леглото. Ръцете ми бяха спокойни. Гласът ми не беше треперел. Нямах нужда да плача, защото плачът идва от неопределеност, аз бях определена. Но имаше нещо друго. Нещо, което не беше гняв и не беше триумф. Беше тъга, бавна, тиха, като есенен дъжд. Тъга не за онова, което се случваше сега, а за онова, което не се беше случило всичките тези години. За вечерите, в които можехме да говорим истински и не говорихме. За закуските, минали в мълчание. За всяко добре съм, не се безпокой, казано, защото никой не питаше наистина. Извадих тефтерчето. Написах ноември. Родопите. Нов живот. После написах под него, потихо, обичам те, Калояне. Но обичам и себе си. Затворих тефтерчето. Следобедът мина бавно. В 3 Калоян почука на вратата. Отворих. Стоеше в рамката с ръце в джобовете, поза, която имаше нещо детинско в него, независимо на колко години беше. Мога ли да вляза? Влез. Седна на стола до прозореца. Аз останах на леглото. Мълчахме малко.
Исках да те попитам, рече той накрая, ако наистина продадеш апартамента и отидеш в Родопите, ще ни видим ли изобщо? Погледнах го. Зависи от теб. От мен. Да. Не от парите. Не от апартамента. От теб. Той кимна бавно. После рече тихо, страхувам се, мамо. Страхувам се, че сме наистина стигнали дотъм и не знам как се поправя такова нещо. Поправя се с малки неща, рекох. Не с извинение след уведомление. С малки неща. Всеки ден. Ако изобщо искаш. Искам. Гледах го. Не знаех дали е истина и не знаех дали той самият знаеше. Но думите бяха изречени с глас, различен от всяко мамо на последните 5 години. Добре, рекох. Тогава ще видим. Той стана. Спря на прага. Могат ли те пред Нова година? В Родопите? Само за ден-два. Не отговорих веднага. После рекох, ако дойдете да помагате, а не да инспектирате, може би да. Той кимна и излезе. Останах сама. Слушах стъпките му в коридора. После тишина. Станах и отидох до прозореца. Лозенец беше в онзи тих следобеден ритъм, хора с кучета, дете на тротинетка, жена с 2 торби. Листата на липите почти всички бяха паднали. Голите клони чертаеха тъмни линии срещу светлото небе. Гледах квартала. 15 години живях тук. Познавах всяка пукнатина по тротуара, всяка лавка, всяка лице от съседните блокове. Това беше моят квартал. Моят живот. И въпреки това, или може би точно за това, можех да го ставя. Защото мой не означаваше единственото. Утре щях да се обадя на имотния агент. До края на седмицата апартаментът щеше да е обявен. До края на месеца, може би продаден. А аз щях да съм на верандата на Борислав, да слушам Бълковата гора и да пия кафе Стефан на каменните стъпала. Усмихнах се тихо за себе си. 68 години. Хората казват, че в тази възраст вече е късно. Късно за промяна, за нов начало, за решения, взети само за себе си. Но аз сторях до прозореца и усещах нещо, което можех да нарека само по един начин – ранно. Много рано. Почти начало. Сряда. 6 часа сутринта. Събудих се преди будилника, както почти всяка сутрин от последните дни. Лежах в тъмното и слушах. Навън се чуваше лек вятър, онзи октомврийски вятър, студен и чист, с мирис на мокра пръст и листа. Прозорецът беше на цепка и завесата се люлееше бавно. Знаех какъв е денят. Бях наредила малката куфара предишната вечер. Не всичко, само онова, което ми трябваше за сега. Дрехи, козметика, тефтерчето, картата на Родопите, плика с документите за имота. Книгата с градинарски съвети, намерена в чекмеджето. Снимката на Методи от нощното шкафче. Малката икона на Богородица, която майка ми беше подарила на 20 години, пазеха в чекмеджето, с лице нагоре, никога не оставях на тъмно. Всичко останало щеше да дойде после. Имаше достатъчно стаи в Борислав, достатъчно пространство за живот. Станах. Облякох се бавно, вълнен пуловер, дебели чорапи, удобни панталони. Взех шала от куката до вратата. В кухнята свалих чайника и направих чай с лимон и мед, пих го права до прозореца. Сутринта беше в нюанси на сиво и синьо, онзи час преди пълното разсъмване, когато светлината е все още несигурна, като съмнение, което ще отмине. По улицата минаваше само метачът с количката. Липите стояха голи. Уличната лампа на ъгъла мигна веднъж и угасна. Пих чая и не мислех за нищо конкретно. Просто гледах. Имотният агент беше минал в понеделник. Беше разгледал апартамента, направил снимки, обяснил процеса. Хубав квартал, хубав етаж, добро изложение. Беше рекал Соня практичен ентусиазъм на хора, за които имотите са ежедневие. Ще имаме огледи до края на седмицата. Подписахме договора. Тръгвайки, той ми рече, госпожо Маринова, добра сделка ще излезе. Уверена съм. Кимнах. Не ми трябваше уверение. Просто действие. В петък Стефан ми се обади от Родопите. Покривът е готов, рече с онзи спокоен, делови тон, с който съобщаваше всичко. Утре почваме до грамата. Майсторът за банята идва в понеделник. После добави, снощи огрях малко в камината. Стои хубаво, камината. Тегли добре. Огрявал в камината. Някой беше разпалил огън в онази стара каменна камина, в онова огнище, край което баща ни седял,
и Борислав след него. Усетих нещо топло в гърдите, не сентиментално, а просто истинско. Благодаря ти, Стефане, рекох. В събота Калоян ме намери в коридора и каза, че е намерил стая под наем в студентски град. Гласът му беше равен, но под него имаше нещо, не горчивина, а по-скоро умора. Умората на човек, приял нещо, което не е искал да приема. Добре, рекох. Невена е наясно, добави той. Тя е ядосана, но е наясно. Важното е да сте наредени. Той ме гледа миг. После рече, мамо, искам да те помоля за нещо. Кажи, да не изчезваш. Знам, че нямам право да искам нищо. Но искам само да знам, че можем да се чуем. Понякога. Погледнах го. Мислих за онова малко момче с надраскани колене. За сутринта, когато го заведох за първи път на училище и той стисна ръката ми толкова силно, сякаш светът беше твърде голям. За вечерите, когато беше болен и аз седях до леглото му с мокра кърпа и го гледах как спи. После мислих за прозореца. За думите. И мислих как двете неща могат да бъдат едновременно истински. Обичта и пренебрежението. Синът и непознатият. Едно и също лице. Няма да изчезна, рекох. Но нещата ще бъдат различни. Разбирам. Дали разбираш или не, ще се вижда с времето. Той кимна. После много тихо рече, прости ми, мамо. Гледах го дълго. После рекох, работи по него. Прошката не е дума. Прошката е навик. Той не отговори. Но кимна с онова бавно, истинско кимване, с което хората потвърждават неща, за които нямат готови думи. Сутринта в сряда беше тих. Допих чая. Измих чашата, подсуших я и я наредих на рафта. Погледнах кухнята. 15 години сутрини, 15 години кафе и чай, 15 години ябълки в купата на масата. Хубави неща. Истински неща. И все пак, ред беше. Взех малката куфара от стаята. После взех чантата. Огледах стаята последен път. Леглото беше оправено. Нощното шкафче, празно. На вратата висеше само закачалката и на нея нямаше нищо. Минах по коридора. Спрях пред хола. Погледнах вътре, диванът, телевизорът, ниската масичка. Обикновен хол. Стотици такива хола и София. Нямаше нищо особено в него, освен годините. И годините вземаш в себе си. Те не остават на мебелите. Отидох до трапезарията. Сложих куфарата на пода. Извадих от чантата ключовете, домашния, резервния и пощенския. Наредих ги на масата, един до друг, с тихо кликване на метал по дърво. После извадих плика. Вътре имаше два документа. Единият беше нотариалното уведомление, вече им беше връчено, беше само копие. Другият беше листчето, което написах предишната вечер на масата, на светлината на малката лампа, с писалката на Методи. Не беше дълго. Беше кратко и ясно, написано с ръка, без преправене, Калояне, Невена, ключовете са на масата. Нотариалното уведомление е в плика. Имате 30 дни, но се надявам да се наредите порано. Грижете се един за друг и се научете да се грижите и за другите. Животът е дълъг, когато го живееш добре. Научете се да цените хората, докато са до вас. Мамо! Сгънах листчето. Наредих го до ключовете. После наредих и плика. Погледнах масата. 3 ключа. 1 плик. 1 листче. Толкова малко неща, за да се затвори глава от живота. Взех куфарата и чантата. Отворих входната врата тихо, Калоян и Невена спяха. Не ги събудих. Нямаше нужда. Всичко, което трябваше да бъде казано, беше казано. Всичко останало беше тяхна работа. Затворих вратата след себе си с тихо щръкване. Слязох по стълбите пеша. 5 стъпала, ъгъл, после още 15. Ръката ми се плъзна по парапета, студеният метал, същият като в онази сряда, когато стоях и слушах. Само че сега слизах, не се изкачвах. И онова, което носех, беше различно. Навън беше прохладно и сухо. Слънцето беше изгряло, но все още беше ниско, оранжево и широко, хвърляйки дълги сенки по улицата. Емирисмаше на емукъл асфалт и кестени. Не иде далеч пееше птица, ясна, настойчива, без особена причина, просто защото можеше. Застанах пред входа. Погледнах блока. Погледнах прозорците, затворени,
с рулетни штори. Погледнах двора, кестенът въгъла, чието листа вече бяха почти всички паднали. Погледнах улицата. После поех въздух. Дълбоко. Студен и чист, с вкус на октомври, на начало. Колата ме чакаше, такси, поръчано предишната вечер, с шофьор на средна възраст и тих мотор. Отвори ми вратата без излишни думи. Наредих кофарата в багажника. Качих се на задната седалка. За автогарата? Попита. За автогарата, потвърдих. Потегли. Гледах как блокът се отдалечава, първо прозорците, после фасадата, после целият, и накрая изчезна зад завоя. Не го проследих с очи. Гледах напред. По булевард Витоша утринният трафик вече беше тръгнал. Автобуси, велосипедисти, хора с кафе в ръка. Витрините на магазините мигаха в ранната светлина. На ъгъла имаше стар дядо с кестени, не знам дали беше същият от онази сряда, но ми се стори тъй. Продаваше горещи кестени в хартиени фунийки и гледаше хората с онова тихо търпение, с което наблюдават само хора, живели достатъчно дълго. Усмихнах се. Автогарата беше оживена. Взех билета, наредих кофарата под автобуса и се качих. Прозоречна седалка, лява страна, откъдето щеше да се вижда планината. Автобусът тръгна в 8:05. София се отдалечаваше зад мен, панели, магистрала, индустриални складове, после полета. После хълмовете. После гората, ранна, влажна, с онзи тъмнозелен цвят на иглолистни дървета, нетокнат от есента. Извадих тефтерчето. Написах само 2 реда. Сряда, октомври. Тръгвам. После затворих очи за малко. Не спях. Само слушах двигателя, вятъра, птиците спирките, гласовете на другите пътници. Живи, обикновени звуци. Звуци на деня, тръгнал напред. Стефан ме чакаше на спирката в Девин, точно в 12. Кофарата беше лека, той я взе без дума. Качихме се в джипа. Как е горе? Попитах. Работата върви, рече той. Дограмата е почти готова. Запалих камината с нощи, стаята на горния етаж е топла. Подготвил съм и малко дърва за вас. Благодаря ти. Нема защо. Вашият брат беше добър човек. Радвам се, че имотът ще живее. И аз. Пътувахме нагоре по горския асфалт. Мълчахме, но беше онова мълчание между хора, на които не им тежи. Мислех за Борислав, за дядо ни, за баба ни, за униелета, за пръста, за кладенеца, за бука на 200 години в горния край. После спряхме. Каменната къща стоеше в полянката, както я бях оставила миналата събота. Но сега прозорците бяха отворени, новата дограма, светла и чиста, пропускаше утринния октомврийски въздух. От комина излизаше тънко синкаво кълбо дим. Тревата в двора беше покосена наполовина. На верандата имаше 2 нови стола, дървени, прости, здрави. Слязох от колата и застанах. Гледах къщата. Тя ме гледаше обратно, с отворените прозорци, с дима от комина, с камъните, положени от ръцете на баща ни, паметни и трайни. Имаше нещо в нея, което не беше само строеж. Беше история. Беше поколение. Беше моето. Усетих влагата на тревата под краката. Усетих мириса, смола, дим, мокра пръст, планински въздух. Усетих хладното докосване на вятъра по лицето. После усетих нещо друго. Лекота. Не пустота, лекота. Онова, което усещаш, когато свалиш нещо тежко, което си носила толкова дълго, че вече не си знаела дали тежи или просто е станало твое. И сега, без него, разбираш, не е трябвало да е твое изобщо. Стефан дойде до мен с кофарата. Влизаме ли? Влизаме, рекох. Стъпках по каменните плочи на двора, грапави, неравни, топли от слънцето. Изкачих стъпалата на верандата. Спрях на прага. Огледах вътрешността, каменните стени, дървеният таван, старата камина с нов огън. Миришеше на топло и на дърво. Миришеше на живот, подновен. Влязох. Поставих чантата на масата. Извадих снимката на Методи и я наредих на перваза до прозореца, с лице към светлината. Извадих малката икона и я наредих до него. После извадих тефтерчето и писалката. Седнах на стола до масата. Отворих на нова страница. Написах, пристигнах. Гледах думата. После написах под нея, на 68 години,
за пръв път изцяло моя. Затворих тефтерчето. От кухнята дойде звукът на Стефан, слагащ чайника. От двора, гласовете на майсторите, работещи по дограмата. Отгоре, тихото потракване на инструменти. Навън, вятърът в буките, онзи непрекъснат, спокоен шум, като дишане на нещо много по-голямо от всичко тревожно. Станах и отидох до прозореца. Долината се виждаше ясно, хълмове, гори, далечен рид в синкаво. Небето беше широко и чисто, с редки перести облаци. Слънцето беше наполовина, хвърляше дълго, меко петно върху тревата. Мислех за Калоян. За листчето на масата. За трите ключа. Не с горчивина. С онова тихо, спокойно признание, което идва, когато свършиш нещо трудно и истинско, и разбереш, че е трябвало да го свършиш. Обичах го. Щях да го обичам. Но обичта не е извинение. И не е длъжност. Обичта е нещо, което се заслужава, не веднъж и завинаги, а ден след ден, с малки неща, с внимание, с присъствие. Ако Калоян искаше да го научи, вратата беше отворена. Не широко, не небрежно, но отворена. Ако не, животът ми щеше да продължи. Защото аз вече знаех как. Стефан дойде с 2 чаши чай. Подаде ми едната мълчаливо. Застанахме двамата до прозореца и гледахме долината. Хубаво е тук, рекох. Хубаво е, потвърди той. После, след малко, вашият брат рядко говореше, но когато говореше, казваше истини. Казваше, планината не те съди. Просто те гледа. Погледнах хълмовете. Права е планината, рекох тихо. Пихме чая в тишина. Навън вятърът прошепна нещо в буките и листата се завъртяха, последните есенни листа, оранжеви и ръждиви, танцуващи бавно надолу. Камината пукаше тихо. Майсторите работеха. Животът се случваше, бавен, истински, мой. Аз, Елица, на 68 години, стоях до прозореца на своята каменна къща в Родопите, с чаша топъл чай в ръка и усмивка, която не беше заучена. И за първи път от много, много дълго, не чаках нищо. Защото всичко, от което имах нужда, вече беше тук. Преди да си тръгнеш, кажи ми нещо, откъде ме слушаш днес? И как тази история докосна сърцето ти? Ако искаш, остави коментар, може да е похвала, мнение или дори критика. Чета всичко с много внимание и благодарност. Нека се срещнем там, в коментарите. Ако тази история ти е донесла нещо хубаво, сподели я с някой специален или в семейните си групи. Това много помага на канала да расте. На екрана ще оставя още истории като тази, които от сърце препоръчвам. А ако искаш да продължи с мен, абонирай се, за да не пропуснеш следващите истории. Ще се радвам да се срещнем тук отново. С обич и уважение до следващата ни среща.